Само ако искате преди да започнем, елате по-наблизо, защото е така, нали, не сме на изпит по алгебра, елате по-близо, може и долу да седнете и вие. Да, на земя. Дясните 30 човека да се придвижат по-към центъра, лявите вече се придвижиха. Събрали сме се по покана на istro.com, който организира това събитие. Да. За да ви представим какво трябваше да представим точно? По-скоро да създадем едно мероприятие, в което хора, които са стреляли, хора, които не са стреляли и хора, които са заинтересовани да пробват нови системи оръжия, да опитат на старозагорска почва, понеже тук... Ние сме Стара Загора, да. Понеже тук тези неща, въпреки че арсенал е наблизко, няма хора, които да стрелят много. Със сигурност има желаещи. И идеята на istro.com е да възбуди интереса сред... да направи така по-масовост към стрелбата. Да, и да им представим и нови системи, и да им предоставим вашите и моите знания в областта на оръжията. Чудесно. Аз благодаря, че се събрахме толкова много хора, благодаря за огромния зрителски интерес, огромната посещаемост, благодариме на медиите, Национална телевизия, BTV, здравейте, благодаря ви много, че уважихте нашето събитие с вашето присъствие. Ние сме Crossfire Tactics, известни сме с това, че сме инструкторите на звездите. Също така и днес ще ви направим съпричастни към ще ви запознаеме към много системи, както виждате там маса е пълна, към много системи оръжия, които може да видите, да се запознаете с тях и да пробвате само при нас. Да, общо взето, кой каквито умения има или няма да придобие или да надгради. Да. Днешния ден. Добре. Ако нямаме какво да допълним друго за интрото на нашето събитие, предлагам да започнем с примерно с пистолетите, първо да започнем. Окей? Добре. Имаш ли какво да добавиш? Гледаш ме мене. Да, аз предлагам Любо Ралчев, инструктор Любо, като такъв оръжеен майстор и инструктор дълги години, да започне да ни запознава с системите пистолети, Strike-Fire и така нататък. Това е късо оръжие. Това ще го наричаме от тук нататъка. Късо оръжие, което се разделя на два типа. Едното са пистолети, това са тези, които ползват пълнител, за да се снабдяват патрони докато стрелят. Другото са револвери, тези имат барабан. Нали, разликата е, че това е много по-стара система, това вече са пистолетите са по-съвременни. Тук брой боеприпаси е ограничен от размера на барабана, доколкото при пистолетите можем да варираме от стандартните им пълнители, да кажем 15 зарядни до 30. При пистолетите може да имаме два вида. Едните са оръжия с чукче отзад. Нали, изстрела става посредством тази спусъкова система. Те имат два вида на работа на спусъковата система. Единият е Single Action, когато чука е дигнат, другия Double Action, когато го взведеме с спусъка. Доколкото по-съвременните системи, като този, това е най-известният Glock, Striker, той им няма чукче, има скрита ударна система, която работи само в един режим, когато е зареден стреля, когато не е зареден не стреля. Доста елементарен и надежден, изключително предпочитан пистолет, не само Глока, нали, доста фирми вече правят, да не казваме всички, страйкари, като общо за това е бъдещето на пистолетите. По механиката, за така наречената Браунигова схема искам да им кажеш, за това, че цевта е неподвижна за разлика от на този. Тоест цевта е подвижна за разлика от на този, който е неподвижна и примерно на пистолет Макаров цевта също е неподвижна, може да им разкажеш? При Макаров, да, при пистолетите началото, общо взето, всъщност не е началото, то началото започва с заключването, както и да е. При Макаров имаме свободен затвор, което ще рече, че в последствие на изстрела, нека така по-елементарно да го кажа, от наличието на
барутните газове, които избутват куршума, те бутат този блок, който се движи, само дръпни назад малко, който се движи в тази посока. При съвременните оръжия, не само съвременните, но при всички съвременни, за да може да се ползва по-мощен патрон, има заключване. Виждате как цевта пропада надолу и тя в момента се движи с затворния блок. В следващия момент той продължава сам назад. Заключва, отключва. Един вид дилей, както се казва. По казанлъшки. Да, по казанлъшки се казва дилей, за да може това, което Любо каза, е да се използва максимума на барута, който е вътре в гилза. Защото при свободния затвор, като при тази пушка, която после ще ви кажем, ще ви покажем, той и тази всъщност е така. Свободният затвор има други особености. Да. При пушките не е толкова проблем, отколкото при пистолетите, защото там отката първо е много по-силен, тъй като го няма това заключване, което да помогне на механиката. Може да ползва не толкова мощни патрони, защото ако сложите такъв патрон 9 по 19 на свободен затвор, то затворният блок трябва да бъде много по-тежък, пружината много по-силна, зареждането става почти невъзможно, отката става много сериозен и нали, оръжието става Да, и ще допълна после, ще ви покажем на тая, понеже е със свободен затвор, това, което каза той. Вътре има един такъв блок от волфрам, който да го утежни, за да може да идеята е с този дадете време, когато куршума тръгне през цевта, докато я напусне, нали, това отключване да се случи след като той е напуснал цевта, защото тук има много високо налягане. Щом куршума излезе, налягането пада, тогава вече нали, самото оръжие презарежда, изхвърля празната гилза, вкарва нов патрон. За да има време, при свободния затвор той трябва да е тежък, за да има маса, която да го натиска и да го задържи до този момент. В случая, при тези оръжия с заключването, работи се лесно с тях, нямаме голяма маса на оръжието. Добре, покажи им разликата, аз после ще кажа нещо между съвременната браунигова система на заключване на цевта, която е тази, и класическия браунинг. Системата на заключване може да бъде много. Има със специални детайли, има завъртящи цеви, има... Та е по-класическа, защото е сребрата вътре, нали, като на 19 Това тръгва от 1900 година. Това са заключващите упори, които всъщност заключват в тази част от блока, за да задържат. В момента, в който цевта дойде надолу, вече може да се движи свободно. Така, доколкото при по-съвременните, заключването е в този упор в патронника, много по-лесно, по-елементарно в затворния блок. По-лесно и за изработка. И по-лесно изработка като въоръжен майстор, защото тази цев е доста по-лесна, по-ефтина за изработка от тази, която е, нали, защото тези тук, които бяха... Разликите в спусковия механизъм между страйкър и оръжие с чук също са големи. Това е почти един часовников механизъм, доколкото тук нещата са супер елементарни. И затова тези оръжия придобиват популярност, да не говорим за разликите в масата на блоковете. Това е полимер, това е стомана. Нали, има и полимерни оръжия с чук, но това не ги прави по-добри. Добре, то сега ще го сгуба и ще ви покажа един номер, който по филмите виждаме и който, ако ви се наложи, понеже ние преподаваме самоотбрана, може да се наложи, не дай Боже, да попаднете в такава ситуация. Така. Чисто е, нали, беше разговор. Така. Любо каза, че цевта се движи заедно с затвора, нали така? И тя отключва, цевта и затвора се отключват в един следващ момент. Което значи, че ако цевта е отключена... Така наречено закъснение. Да, ако цевта е отключена от затвора, пистолета няма да стреля. Ето и тук по същия начин. Нали? Да. И по филмите сме виждали как правят, заплашват някой така. Нали? И ако някой, примерно, ви заплаши, ако достатъчно силно натисне, нищо няма стане. Нали? Това е защото всеки пистолет има система. Спусъкът така е изработен, че да не може да стреля в отключено положение. В момента, в който извърши това движение от 4-5 мм, той не може да гръмне. В случая, дори да щракне, удара е по дъното на затвора, а не върху иглата, пак не може да гръмне. Така че, ако някой заплашва някой и го опира в него,
Това значи е пълен тапак. Защото това е оръжие за далечна дистанция, нали? И в момента, в който ако видиш, не дай Боже, че някой ти го опре това в гърба или в друга част на тялото, не бегаш напред от него, ами отидеш назад. И там се случва това. При този поток е също. Само че този штракнал, вижте чукчето в какво положение. Ако някой види, това ще ти покажа. Как чукчето не е ударил иглата. Виждаш? Да. Добре, за това какво им каза? Затова нямам какво да кажа. Това е известно на всеки, значи няма човек, който да не е имал допир до револвер през живота си, дори от детска играчка. Така че детските играчки общо взето работят на същия принцип като това, просто не са истински. Изключително елементарна система. Може да ползва доста по-мощни боеприпаси от пистолетите, тъй като тази камера и това, че няма движещи се части, които да презареждат или да имат някакво сработване, позволява ползване на доста по-мощни боеприпаси. В случая това е 357 Magnum. Единственото движение, което се извършва е на чука и на барабана, когато той е взведен. Тук също имаме, като при пистолетите с чук, при револверите, задължително имаме два вида спусъков механизъм. Един е Double Action, който е с двойно действие. Всъщност с всяко натискане на спусъка ние превъртаме барабана и дигаме чука. Можем да имаме и Single Action. Като дигнем чука, барабана се превърта, спусъка отива назад. Разликата каква е между тия два начина на работа на спусъка? Единият е, че при този вариант можем да дадем бърз изстрел, но с тежък спусък. Ако искаме да стреляме прецизно и дигнем чука, вече спусъка става много по-лек. Да кажем, разликата е от 5 кг натиск до килограм и половина натиск. Така че при револвера дигнатия чук винаги означава по-мек спусък. Добре, кажи моля те нещо за, понеже... Няколко има въпроси, питайте. Аз имам въпрос. Така. Да. И? Понеже хората казват, че това не засичало и че било много надежно и така нататък. Не е така. Да, обясни на нашата многолюдна аудитория. Добър ден! Добър ден. Ставаме все повече, здравейте! Значи, Дайте да ги изчакаме. проблема при това оръжие, когато засече, то засича не от по-слабия патрон, където там няма да презареди, нали, примерно ще остане вътре и всичко останало, а по-скоро има един много голям проблем, когато при стрелба от отката боеприпасите не са кернирани хубаво или са стари, или много фактори може да има, започват да излизат от гилзите самите куршуми и в един момент, когато се покажат достатъчно отпред, могат да блокират оръжието и тогава е невъзможно да се отстрани каквото и да е като повреда. С кои пък оставане на куршума в цевта, отстраняването му е много по-трудно, отколкото при другите. И изобщо проблема, който този тип късо оръжие дава, по-рядко отколкото пистолетите, е много по-сериозен и по-неотстраним, отколкото при пиштола. При пиштола не гръмнал патрон или всичко останало, нали, се отстранява бързо и лесно. При револвера минаваш на следващия. Да. Но въпрос е, в 21 век трябва ли да предпочитем револвер за самоотбрана пред това? Не. Или пред това? Револвер е оръжие, което човек може да си купи от сантимент единствено. За кеф. Да. Да. Защото, аз ще добавя, значи, този пистолет струва 2 пъти по-скъп от този. 2 пъти по-скъп от... за Глока да не говорим, от Глока пък е 3 пъти по-скъп. И другото, което е, са 2 кила желязо, 6 патрона. 3 педи дълъг, само с 6 патрона. Да, ама били 357 магно. Това няма особено значение. Какво това? Нали, понеже скоро направихме ревю на един Colt 9, т.е. Zig Zauer в 45 калибър, където там максимума на капацитета на барабана е напълнител е 8 патрона. И като им кажеш, пичове, нали, ние ползваме 25-35 патрони магазини. Да, ама то 45. Ото. Така че да. Мита за това, че е много надежно и че е много
така има предимство пред това. Това е мит и ние казваме, че можем да си ползваме револвери. Не трябва да бягаме от съвременното, това е само да ползваме телефон с бутончета, нали, вместо смартфон. Общо взето сравнението е подобно. Върши работа, да, може да проведете разговор, но всичко останало го няма. Добре, въпроси имате ли? Отлявайте 35 човека, имате ли въпроси? Не, за сега не. За сега не. Може ли аз да питам? Да, Има ли някакъв точността в отката между револвера и другите пистолети? Много добър въпрос. Така, относно отката ще започнем. Значи отката винаги той е линейна сила. Куршума отива напред, силата, която бута е назад. Нали, абсолютно линейна. Колкото по-дълго рамо имаме от тази точка, в която действа куршума, демекос каналната линия на цевта, толкова завъртането е по-голямо, колкото повече качим рамото. Всъщност, ако ние държим по този начин и всичко е в една линия с ръката, отката ще е праволинеен назад, няма да има това завъртане. Всъщност, при револвера ние го държим много по-ниско, заради конструкцията и ръкохватката. И всъщност едновременно отката да показваме много по-голям. Между фанил. Ос каналната линия между, вижте, на мене колко ми е, при него е 3 см, 5 см, нали така? Да, при тебе е А при мен да, ето е разликата каква е. И би трябвало този пистолет да скача по-малко от този. Друго нещо, което е относно отката. Хвата и начина, по който се държи оръжието, за да бъде потискан този откат, също е много важен. При револвера пръст и пред барабана не може да имаме, защото тук имаме изтичане на газове при тая снапка. Продължава да идват хора, добър ден, здравейте. На поредните 12 човека, 12 ли сте или 11, иначе по-късно? 8, 18, благодаря, добре дошли. Забрах за какво говоря. Ами трябваше да снимем хората, да, за откат. Револвера винаги трябва да го държите по някакъв начин, по който ръката ви не е при барабана, а е зад него, което прави контрола му по-труден, отколкото при пистолетите. Защо? Защото първо пистолета можем да го хванем много по-високо, отката да е по-малък, можем да го контролираме по много начини с втората ръка, с които да намалим това подскачане и всъщност стрелбата ни да е много по-концентрирана. Оттам идва и въпроса за точността. Дългата цев, окей, при спортни оръжия, при супер прецизни изстрели и така нататък, да, има своето значение. Но при тактически действия на самоотбрана или на каквото и да е, дължината на цевта не е от толкова голямо значение. Въпросът е да можете да дадете голям брой изстрели за минимално време в възможно най-малко пространство. Така че това нещо за мен е доста по-адекватно. Да, точно така. Другото, което, освен че е с малко патрони, той се зарежда трудно. Да, 357 е много по-мощен от 9 по 19, но с тази мощност идва и отката, за който си говорихме. И в предвид системата, която го ползва револвера, значи втори прецизен изстрел след първия е мисия, която ще ви отнеме доста време. През това време, примерно, ако имате някакъв контакт, опонент или не знам как да го нарека, 9 по 19, някой може да изстреля 5 патрона във времето, в което вие ще успеете да гръмите втори път. А пък джаулите от 5 патрона, нали, няма как да бъдат еднакви с джаулите от един, колкото и мощен да е той. И общо взето на този принцип се основава и съвременната тактика за работа с оръжие. Че идеята на всяко едно оръжие е да може, както казах, да се изстрелят възможно най-голям боеприпаси, във възможно най-малка площ, бързо и точно. Което се постига с не толкова мощните патрони, но ефективно. Също важи и той Тони има опит с 45 ауто, аз не го харесвам. Много малък брой боеприпаси, тежък куршум, голям откат, по-труден контрол, не е невъзможно, разбира се, което прави нещата по-трудни. Много хора предпочитат 9 по 19 масово, защото е първо, сами ще го усетите, после е лесен за контрол като патрон, прецизен е достатъчно и имате голям брой боеприпаси себе си, което е безценно.
Имате ли други въпроси? Заповядайте. Какво да? И по-ефтинко ли? Да, Доста по-ефтин. при съвременните така, тенденции на покачване цените на боеприпаси, Да. 9 по 19 в сравнение с 357, разликата е може би 2 пъти Два в цената. пъти точно. Даже зависи пак. Са тия са по А тъй принцип като сами ще усетите, че по-ефтини като марка. човек, за да бъде адекватен, трябва да тренира и да стреля. Нали, колкото повече стреля, толкова по-адекватен е при работа с оръжие. Това е много важно, нали, и цената на боеприпасите. Така, и сега ще играем една игра, понеже Любо спомена 45 калибър. Да. За един патрон, да, при 357 и 9 по 19 разликата е точно 2. Това е на цената на карабинен патрон. Точно това ще е да допълня. Нямаме тук Да. подобен тип карабин, но наистина това е на цената Не, че на... нямаме такива карабини, но не ги донесен. Той има, всъщност, да, имаме. Добре, сега, понеже инструктор Любо спомена за 45 калибър и както може би знаете, ние... Ти си съпричастен там. Аз съм съпричастен. Доста интересни ревюта правиме в YouTube, които може да видите, които не знаят, които знаят. И сега искам да си извадите телефоните и който първи намери последния ни клип с Zig Zauer 1911 ще получи награда. Да видим, кой първи ще пусне видеото? Канала на Crossfire Tactics в YouTube е Crossfire Tactics. Колко прилежни. На мен не ми излиза това. Следно. Съвсем други неща, гледай са. Ти си ме хакнал нещо. За кое беше? Това е последното. Zig Zauer Да. 1911 Emperor. Няма, аз няма. Я да видим. Ето. Това е втората част, но нали първата. Добре, те. Няма. Добре. Сега трябва да дадеш две награди. Ето награда за теб. Благодаря. Мадам, Thank you. заповядай. Bulgarian flag.